Лично аз не разбирам защо в една светска държава трябва да подпомагаме другата власт, която можем да разделим, именно религиозната. В този смисъл не смятам, че имаме достатъчно данни за религиозно осъзнати жители в трите квартала, които да имат нужда от такава църква. Такава информация не е приложена към доклада, не се споменава за такава информация. Ако към настоящия момент, от 90-та година споменахте, че няма такъв храм, не е имало, според мен няма и нужда. В тази гледна точка аз бих гласувал въздържал се по този доклад, защото смятам, че тези средства могат да бъдат разходвани по много по-правилен и адекватен начин, които да са в помощ на обществения интерес и които да защитават обществения интерес. Така че това е моето становище.